Много си хубава, дай стотинки, звучи на мнозина познато, но какво всъщност се крие зад протегнатата ръка и жалния поглед на децата, които вместо милостиня често получават критика? Тя се казва Илияна, на 12 години, ученичка в 5 клас, или поне така твърди самата тя. От колко часа си на училище днес? 10:30. А свърши ли, какво правиш? Сега е 12. Сега съм къщи, направих до работа и детек тук малко на разсотка. Днес какво научи? Пиши ми русивам и тишко. Илияна не си спомня буквите от азбуката, но пък знае колко е 3 плюс 4. Забравих я. Горе-долу забравих я. А, Б, В, Г. Забравих я. До Г знаеш? Да. А, Б. До там. Не мога да ме кака, моля. 3 плюс 4 и 3. 7. А можеш ли да си пишеш името? Не. Как стигна до 5 клас? Виж кой? Сивета я. Има диди 5 стинки. Казва, че често е гладна, а с парите, които й дават като милостиня, си купува храна. Какво да правим? Гладни сме като не може. Гладна съм, не ядех нищо. А имаш ли братя, сестри? Да. Колко? 3. 3 братя? 2 момичета, 2 брата. Те по-големи ли са от тебе? Аз съм по-голяма. Те колко са? Най-малкото на колко е? Малко на 12. Аз съм 12. Друга ти по 6 годиши. Те ходят ли на училище? Ти ли се грижиш за тях? Не. А майка ти и баща ти с какво се занимават? Аз беше малка и не знам баща ми. Това ни разказа Илияна, едно от децата, просещи дали от немотия или по принуда. Децата, които не знаят азбуката, но пък знаят на колко е равно 3 плюс 4.